Sen de kumel abi, sıkart edeceksin. Bunlar çok da doğru. Evet. Dikkat deme! Ще правим това с точка, да. Снимаш. Да, ще го качим сега. Менека, снимаш Менека! Минеката! Няма да се бута, че Говори. Давайте. Ама говорите за какво стачкаме, бе? Толео, за какво стачкаме? Говорите да и се качи. Ке казвайте за какво стачкаме, но трябва да го качиме, да знаят за какво. Утре Меденка, че си долу на центъра, Меденка. На центъра отиваме, момчета, утре. Как ще не бутат? Не може да не бутат. Няма да бутат. 30 години тук остаряхме, не че ще не бутат. Ето. И да дойде така, подмъква да дойде. Да идва Фондъкова тука. Говорите, бе. Ще го качим за интернета? Да гледат за какво протестираме, бе, човек. Сега ще го качим да протестираме. Меденка! Имине! Айде, Меденка, снимай. Как се говори истински думи, брат? Че ни да снимил пакто, бе! Аз снимавам това, бе, мека сте. Ама някой трябва да говори на момчета за какво протестираме, да чува. Протестираме за това, че искат да не фърлят вънка, разбираш ли? Да не бутат къщите. Да. Как ще не бутат къщи, ще не закарат по селата да живеем? Ние сме софиянци. Не, по 30 години живеме така. Прави сте, момчета. Как ще не бутат, бе? Как ще не бутат според теб, а?
Ама те нямат право да бутат, бе. Няма право. Плащаме си всичко, какво искате това повече? Ама хората са почти са платежни тук вече, бе, човек. Средата на зимата как ще ни вкарат навънка, бе? Как става тя да не фърнат навънка? Ние ще простотираме за това. Имаме коалиция, имаме ромско бюро. Те ще защитават. Точно така, момчета, са прави сте. В Страсбург ще пишеме писма. Точно така. Не трябва да го направим това. Не го направим, кой ще не слуша нас? Значи ние сме хора без глас на буква, така ли? Да го разбирам. Малко хората те запишим. А таман за изборите идват тук да ни събират. Таман за изборите идват тук да ни събират. Да направят нещо тук зад нас. Сега ще дойде шефът тук, който отговаря за циганите. И той ще реши, ще пусне писмо до Страсбург. Ще видим как стават софиянци да ходят да живеят от Плевен или от Шумен. Как стават тя работа? Аз не живея тук. Не живеем по 30 години тук. Не живеем по една 2 години, по 30 години живеем. И няма да позволиме тук да се бута. Ако Да, с зъби и ногти ще браниме нашите общежития тук. така. Ще се стреляме, ако трябва ще се коламе. Добре, момчета, имате право това. Ние сме 5000 жители са тук. Къде ще спят тия малки деца, тия семейства, къде ще отидат? На улицата ли да спят? Ама добре, момчета, наем ток плащате ли тук? Всичко се плаща. Наем, ток, вода, минава идват тук от общината. Незаконно взимат на хората парите, просят тук. Знаете ли какво казват? Да. Идват тук за вода, минават всички къщи, всички апартаменти и казват, платете водата, ами аз имам 20 лева, да, и аз имам 5 лева, да, и минават и просят от хората, незаконно минават за вода. Не искат Незаконно? пари. Да. Сигурен сте, че това незаконно го правят? Сигурен съм. Дават фалшиви бележки, после отиват в общината и ги няма. Да. И българите лъжат, ние нямаме нищо против българите, но те лъжат, че ние ги изнасилваме, че ги крадеме, че ги убиваме, че биеме кметове, не знам. Ние сме един беден народ, искаме да си живеем тихо, мирно и кротко, без да правим на никой нищо и без да пречим на никой. Ма те имат ли доказателство това, дето го казвате това? Няма никакво доказателство. Ама те казват, че ги биете, правите, крадете. Не. Има ли такова нещо? Всичко е лъжа. Всичко е лъжа, нарочно, само и само да ни бутнат, защото им пречиме, че сме тук по техните блокове. Това е истина. А какво им пречиме? Знаете, циганите как се обичат някой път, редко, един път в месеца, това да се пуснат музика. Да слушат. Да. Тук живееха 70% българи. Къде са? Не знам, вие ще кажете това. Вие ще кажете това Ние къде са. останахме 30% тук от малцинството. Къде са 70% българи? Това знае кмета, сигурно. Кмета. Да. Общината знае ли тази големата община за това? Не знам, може да ходите там. И с каква цел е направено гето тук? Искаме да знаем. Ама може да го сте направили вие това. Хората казват не плащате, наем ток не плащате. Може Всичко плащаме. да твърдите да плащате всичко. Плащаме, да, има документи. Има доказателство, господине. Последната бележка на ток имате ли, господина? Да, имаме. За наем. Всичко е платено. Ако отиваме на общината да го твърдите, това може да го твърдите. 100%. Казали, че няма строеж и няма контингент, господине. От коя година живеете тук? 96-та година. 96-та. С колко члено семейство сте? Много членно семейство сме. Апартамента как се въз? Двостаен, тристаен апартамент? Двостаен. На ме вътре вие живеете около 20 човека, така? Около 7-18. 7-18. Сега ако бутат, какво става с вас? Ставаме на улицата, правиме второ гето. Второ гето правиме. Да. Къде ще правиме гето? Къде ще ни оселят? Къде ще живеете? Знаете ли изобщо нещо? На улицата? На улицата. Така ли трябва да е? Нали плащате всичко? Това трябва да пишат общината, госпожа Фандъкова. Ага. Тя ли отговаря за тук? 100% тя знае. Вие трябва да ходите, там трябва да ходите, с нея да се оправите, иначе всички ще бъдете вънка. Как става тези работи да ви бутат?
Чакат сигнал. Казаха до февруари, на края на февруари 5 блока ще бъдат тук. Вярно ли е това? Не знам, кмета знае, Чакъров. Чакъров. Чакъров твърди, че тук трябва да ми бутат 5 блока и да устроят тук нещо да направят пак. Някакво блокчета, не знам какво. Вие до тогава къде ще живеете вие? Това е поредната лъжа. Те от 15 години ни дигат, господин. Ама той казват, че от 15 години, че този проект има тук да се строи. Парите са взети, Да? проекта не е на лице. Парите вземали не са на проект. Да, господин. До кога ще стачка ще правите? Моля? До кога ще правите стачка? Сега гледам и стачкувате от днеска. Ще видиме. Докато ви оправят да го намерите жилище, така ли? Абе, тук блоковете са необитаеми. Така. Живеме на карцоген, хората имат вече ракови образования. Жените са болни, раждат болни деца. За какво се случва това? Блоковете са не... Блоковете не са Да? обитаеми за живеене. Те са за малко време. Ама точно кметът това твърди, че трябва да се бута, да се оправят децата. Те бутат от 20 години вече. Ама те почнаха вече. Това е само блъф. Аме каза, че може да ви покажем, че вече как ги бутат блоковете. Да си бутат блоковете, ба. Не знам. Айде стига толкова трепак.